głębi diak tu dzień. To tu gale się go widziała. Това е третото. Това има ли по болест? Има 4 операции на краката. Какво се случи? Защо всъщност се обърнахте към нас? Какъв е проблемът? Ами проблема е, понеже вече 2 години, откакто ми почина дете, стана такъв проблем, защото ми объркаха детето с много работи, където не първия случай е това. Това силно 4-5 пъти е убило деца. Не само аз и се обръщам и към хора, и към съдебни, и такова въобще, ако може да се помогне. Какво се случи с вашето дете? Моето дете, ставам една сутрин, ме извика човека, който си взимам постоянно от него мляко. Оставам го при голямата ми дъщеря, при сестра му, да го гледа. Той беше буден. Да го наблюдава, нали? След това, преди да се прибера, дъщеря ми го е завела без съзнание при баба му и тя ми се обажда, детето падна в кома и това и аз тъмън стигнах до блока и се каче горе и са викнали няколко пъти бърза помощ и бърза помощ се забави бая време. Дойдоха вече като слезнахме долу с брат ми. Качиха ни в бърза помощ, отидохме в бърза помощ, те го прегледаха, казваха, защото е двойна племония. Отиваме в детско отделение, доктор Филипов беше на смяна. След това той го прегледа, не е това, а е друго. Чревна инфекция, което това не е вярно. Детето си ми беше здраво, нямаше нито температура, абсолютно нищо такова. Здраво дете, без никакви оплаквания, изведнъж пада в кома. След това, как го манипулираха, какви мерки взеха от това там? Фактически взеха мерки такива, защото нито изследвания му пуснаха преди диазепана, въобще нищо такова, направо диазепан през дупето. И детето ми се влуши. След това едното краче е направо като циганче, направо цялият черен. След това дойдоха, когато видях доктор Филипов втори път да му слага диазепан 30 мг, го ударих. Той ме изкара навънка, дори не ме е пуснал до последно да се видя детето. Само видях едно, защото детето ми се задуши. Детето ми се задуши, след това дойдоха всички доктори, го интубираха, сложиха му система, която да може да диша. И се оправи, нали. След това го качиха горе в интензивното. От интензивното вече почнаха лекуване. Дойде някакъв професор от София и говорихме преди това. Той ме разпитва какво е ял, какво е пил абсолютно. Казах му какво е ял, какво е пил. Той вика, добре, се оправи детето, нищо страшно. След това 2 часа седеха вътре при детето. След това доктор Филипов излезна при нас да ни каже, защото някаква молба да попълним за костен мозък, което не би трябвало да се прави. Така молба за костен мозък, какво да му... Се подпиша, нали, защото да му вземат костен мозък за някакви изследвания. Така и не разбрахме за какви. Понеже ние бяхме в такъв шок и ме... Извикаха там да се подпиша и аз се подписах за доброто на детето да мога да го оправят. След това му взеха костен мозък. След това на другия ден отидохме на обяд с малкия ми. През цялото време детето е било в болницата, не сте... Не, сме седяли отвънка да чакаме добри новини, но добри новини нямаше. На третия ден, когато отидох да му занеса памперси,
Бяхме отвънка, ми казаха да взема памперси и мокри кърпи. След 2 часа излиза докторката, съжалявам, детето ви почина. И дори не ме пуснаха да го видя. Е яло 2 кофички кисело мляко през нощта, това вярно? Не, нищо вярно няма. Детето си ми яде само през деня и то храна. Искате да кажете, че епикризата е написана удобно за някой, а не отговаря за наистина? Не, не отговаря въобще на истината. Мислите ли да предприемете някакви действия по съдебен ред? Да. Да подадете някаква жалба? Подадохме жалба. Извиках... След това, като отидохме да подадеме жалба, един документ се скрива, който не се знае какъв е. Не може да тръгне ход по същество, тъй като... Това не може да тръгне ход на това. Какъв е този документ? Не знам. Вие ли казахте? Не. Тоест, вие не знаете какво трябва да подадете, не, за да тръгне ход? Не. И това е от коя година? Кога почина малки? Август, на 16 август. 2013. И от тогава ходене по мъките и няма, да, няма, няма резултат. Да. На какво сте готови? Готова съм на всичко, само да излезна вината, както и на всички, ако могат да ми помогнат. Макар че няма да го върна, но искам съдимост да отиде човека в затвора, да се излежи присъдата, дори да го убия там.